Как е информирано да избираш треньор? Днес си решила, че любимата ти рокля вече не ти става. И утре тръгваш. Айде, юруш, на фитнес. Спри за секунда. Точно заради това бързане на парче се пропляш всеки път. Масовият подход е смешен. Днес ти хрумва идея, утре влизаш в залата и купуваш първия срещнат треньор, без да знаеш кой е и какво прави. Резултатът? Претрениране, контузии, болки в коленете и нула резултати. Промяната сега и веднага е илюзия за несериозни хора. Ако искаш истински резултати, смени стратегията. Когато влезеш в залата, първо погледай отстрани, опознай как работят хората вътре. Поискай препоръки, виж кой обръща внимание на детайла, на биомеханиката и на твоето хормонално здраве и кой просто ти брои повторенията. Сериозният избор изисква ясни цели. Аз не съм печатница за готови програми и не се продавам на некоректно отношение. Моята експертиза е висока, имам кодекс, правила, система, последователност. Достъпът до мен минава през задължителна консултация и подбор. Ако си готов да извървиш пътя сериозно, пиши ми на лично съобщение. Бъдете силни!